Все по-често в моя профил в Facebook и в TikTok пристигат въпроси на лично съобщение как мога да бъда полезна в процеса на забременяване. Затова реших да направя едно отделно видео, което да е малко по-подробно и просто да публикувам линка към това видео навсякъде, където съм. Така че темата на днешното видео е това. И всъщност някои хора ме познават, други не. За това ще кажа, че от 3-4 години се занимавам с семейно консултиране, с личностно развитие на хората. Работила съм и с мъже и с жени. Тоест аз до момента съм правила предимно индивидуални консултации на тази тема. Как да се развиваме като личност, как да имаме по-щастлива връзка, как да имаме по-щастлив брак. Тоест си бях един семейен консултант, който работи индивидуално с мъжа и жената в двойката или само с жената, ако мъжа не иска да участва, докато не дойде тази пролет и лято, когато реших да започна да правя консултации в помощ на забременяването. Тоест до момента съм работила така по-цялостно с семейството, докато сега работя с двойки, които независимо дали имат брак или не, имат за крайна цел да имат деца, да забременеят, независимо дали за първи път или става въпрос за второ дете. Така че това е моето място в този процес. Като цяло използвам 3 основни метода в работата си на консултация. Единият метод е коучинг, т.е. задаване на въпроси, за да може да изкристализира каква е целта на съвместната ни работа. Запознавам се с всеки един човек на безплатна консултация от 20-30 минути и редовно правя подобни консултации, така че може да заповядате на тях. Те са неангажиращи, просто е хубаво да се запознаем, така да се каже, като хора. Провеждат се обикновено онлайн и аз обикновено обяснявам какви са ми основните методи на работа. Единият метод е този, задаване на въпроси, за да може да стигнем до извода каква е ситуацията при вас, каква е вашата цел в момента и да работим активно по нея, стига да имате желание. И съответно, вече когато навлезем в самите консултации, когато работим заедно, бих могла да използвам констелация, бих могла да използвам моите знания и умения от психосоматиката. Тоест, аз съм специалист-констелатор по семейни констелации, които са известни в България и в света като констелациите на Берт Хелингер. Това са европейски констелации, които са създадени от двама немци, Берт Хелингер и Вебер. Така че Гюнтер Вебер, така че това са двамата човека създатели на този метод, който много харесвам. Накратко за този метод, по отношение на забременяването има конкретни констелации. Този метод представлява работа с вашата енергия, с вашето енергийно поле, най-общо казано. Това е на границата между NLP и чистата наука, т.е. това не е езотерика, това не е спиритичен сеанс, това си е сесия посветена на постигане на определена цел. Констелациите за забременяване са частен случай. Правила съм ги до момента в един общ проект заедно в група с жени и отделно на индивидуални консултации. Другия метод, който използвам изцяло вече от няколко месеца, имам такива двойки, с които съм работила платено и така нататък. Това е вече репродуктивната психосоматика. Тъй като още миналата година се занимавах с общата психосоматика, т.е. от психологическа гледна точка какво генерира така наречените психосоматични заболявания. Т.е. какви мисли, какви емоции би трябвало да е преживял човека, за да има определено заболяване. Когато вие имате определено заболяване, общо взето си има такива и книги и курсове, в които е написано какво означава това. Тоест, какво във вашата психика, във вашия начин на мислене, начин на преживяване на нещата не е било отработено, не е било фактически, все едно е затлачило вашата психика. Буквално не са изхвърлени бокуците от нея, някакви неща, които са се натрупвали с времето и те просто са избили в някакво заболяване. Така че по принцип това е в общи линии като метод, който използвам от една година. Психосоматика. Човека ми казва къде го боли, какво му има като заболяване. Аз му казвам каква е психологическата причина за това нещо. Следователно, когато дойдете при мен на такава консултация, когато става въпрос за забременяване, това е вече репродуктивната психосоматика.
Тоест, изреждате различни гинекологични заболявания, изреждате някакви здравословни проблеми при мъжа. И аз веднага мога да ви кажа каква е причината за тях от психологическа гледна точка. Така че, нали, разбирате аз какво представлявам като специалист. Аз не съм медицинско лице, не съм сертифициран психолог или терапевт. Аз съм сертифицирана за един психиатричен терапевтичен метод, който се нарича констелации. Изкарала съм практически курс за коучинг. Имам над 50 човека доволни клиенти, над 200 платени часа. Това е всъщност справка за миналата година. За тази година още не съм седнала да го смятам. Така че отгоре се добавят още часове и хора. Обикновено си правя тази сметка в края на годината. Сега още не е момента за това. Но да добиете някаква представа за моя досегашен опит. Тоест, аз съм сертифициран констелатор, практически коуч, който задава въпроси, за да може да ви помогне да стигнете до яснота за вашия живот и за конкретна сфера от него. И в момента всичко това се използва за забременяването, защото забременяването обикновено се оказва в повечето случаи, че не се случва, когато имаме психологически блокаж в главата си. Тоест нещо в нашите мисли, в нашите емоции, в нашето сърце някакси е по определен начин. Тоест има различни неща, които мислим, има различни неща, които преживяваме и те буквално действат като стопер, те блокират процеса на забременяване. За мен това е изключително интересно. И все повече такива случаи имам, т.е. хора, с които да разговарям на тази тема, все повече клиенти имам на тези сесии. Разбира се, семейното консултиране си върви комплект с всичко това. Така че специално в процеса на забременяването мога да съм ви полезна с въпроси. Имам си такъв отделен въпросник за репродуктивна психосоматика, където всичко вече е систематизирано. Мога да ви го изпратя след като започнем работа заедно, за да видите как се прави диагностика на ситуацията, когато става въпрос за забременяване. Това си е професионално изграден метод от мен. След това вече продължаваме с индивидуалните консултации. В момента разработвам и един курс с кратки видеа. Ще видя колко ще са и колко ще са дълги, но в момента ги записвам и ги правя. Също и една кратка книга за забременяване. Така че доста неща мога да направя за вас в този процес. Включително индивидуални сесии, разбира се. Като предварително е задължително преди тях да имаме безплатна среща от около 30 минутки, т.е. ние се разбираме кога и как да стане това. Има си график за тях и констелацията за забременяване. Те помагат супер много. Аз имам няколко двойки, които или вече са забременяли, или са на прага да забременеят, просто защото в момента реализират това, което установихме, че пречи на забременяване. Т.е. реализират промени, свързани с този процес. Ние вече изкарахме с някои хора определен брой сесии и хората си действат по задачките. Аз, разбира се, постоянно говоря с нови хора, постоянно провеждам безплатни сесии. Просто те са ограничен брой. Трябва да сте доста бързи, за да се запишете на тях. Също за коледните сесии, които съм обявила сега промоция, доста добра цена. Трябва да сте много бързи, до 21 ноември да сте платили, за да можете да ги карате през декември. Това е сесия, която представлява подарък за вашия партньор. Или можете да я направите за себе си, като когато са двама човека има отстъпка. Т.е. може да зарадвате себе си и своя приятелка, или себе си и вашия партньор, или само една сесия да си платите за вас. Има тези три варианта. Но срокът за плащане до 21. Цените са обявени в моя Facebook профил, където комуникираме свободно. Моя личен Facebook профил, комуникираме свободно за детайли по тази тема. Има линк в моя профил тук. Така че всичко това мога да направя за вас и заповядайте на безплатна консултация. Просто понякога се налага да се изчаква, нали, примерно да е другата седмица, ако вече тази седмица съм взета. Съответно, забременяването при мен вече е цяла система, т.е. помощта в този процес е цяла система, която още повече и още повече се разработва, но като цяло тя не включва пиене на добавки, не включва никакви такива медицински неща. Това, което аз правя, се комбинира с всякакви други неща, които вие правите за забременяване, тъй като то е, така да се каже,
Помощ от психологична гледна точка. Моят житейски опит на успешно забременяване преди и то супер бързо. Моя житейски опит като жена, като професионалист, работил вече с доста хора, правил съвместни проекти, като съпруга и така нататък. То всичко това мога да ви дам. Така че заповядайте да си го вземете. Отворена съм за въпроси и коментари и ще правя още такива видеа в бъдеще.